станаха и на тези, които се тръгнаха, и на тези, които уважиха мен и моето семейство. Сега искам аз да поздравя на първо място кръстниците, също така не на последно място моето прекрасно семейство. Поздравявам моята майка, поздравявам жена ми, която винаги е до мен, децата ми. Също така искам да поздравя зетовете ми, сестрите ми, брат ми също, племениците ми също искам да поздравя абсолютно всички и цялата фамилия. Бъдете отново живи и здрави. Благодаря на всички за уважението. Благодаря също отново на собственика на залата, който ни прие, въпреки бедственото положение, което успяхме да направим нашия празник. За нас този празник беше големо изпитание. Доста време работа, доста време труд и доста планове. Но слава на Бога, със трудност пак се получи. Не е това, което трябваше да стане, но се постарахме поне колкото можахме. Благодарение на всички. Също така искам да благодаря на прекрасния оркестър на Тик-Так, да сте живи и здрави, прекрасни сте, на моя приятел Ядаш Анатолий, на негото семейство, на камеристите, бъдете живи и здрави. Ако обича вата Меши, искам да ми изпее Децата пораснаха. Специално за моите момчета и за моите момиче. Най-вече за моето семейство, което винаги е до мен. И не бори да има. Само с автомат калашки трябва да ма гръмат за лода, за да ма запрат. Анатолий не може да го спе никой, само он е отгоре. Живи и здрави! Да направим.